става супер трудно и все по-емоционално. Двама ще продължат напред, а двама, за съжаление, ще отпаднат на крачка от финала. Ще хвърчат глави. Изборът за всеки един от нас става все по-труден. Кажете ми какво да направя! Супер битките в Гласът на България започват тази неделя в 20 часа. Никой не е казал, че ще е лесно.